И здравейте, уважаеми зрители, аз съм Япон. Днес ще играме Майнкрафт и както виждате има много дърво, много листа и мисля да направя къща на дърво, но преди това, но поправих си броните и също така имам нов скин, ето го. Да, сега отивам да си поправя и кирката и отиваме да правим къщата. Окей, кирката е готова, имам много. Реших да е ето тук. Първо почваме ето така. Тук ще има вода. Почваме. Добре, сега започнем. Трябва да си запазя малко дърво също така, защото забравяме. Така, сега тук наспамих малко много. Ето така, поправих го сега. С тези останалите да си направим купчета за пора. Ще имаме стак и нещо. Даже два стака може би. Къде е дървото? Да, направихме крафтинг тейбъл искам. Колко? Да, два стака точно сме имали. Сега. Стройки. И трябва. Тук табелките. Така, сега соло самата. Ние трябва да ни вземе нагоре. Къде имам кофти? Нека да трябва да ги вземе. Взехме кофти. Ще имаме за... Ой, тук вдолу да не е.
сега почваме. Слизане, не знам дали ще има болка право да се. Да, то ще стане. Така е тук сега. Това не трябваше така.
склад, къде ми изчезнаха всички стакове листа. И ми казва, че това е последния. Имах 10 стака. Уау, не предполага. Сега... Чест... Даже още един подвоен да направим. Сделано хубаво. Четнай са релси. Не знам за какво ще ги ползвам, но бих си ги направил. Да, после ще я обзаведа. Сега, въпросът е как да слезна. С магма блок най-вероятно ще го направя. Само искам да видя нещо. Добре, нека да видим как изглежда отдалече. Ми да, на мен ми харесва. Не. Ми окей, това от мен, надявам се ви е харесало, ако така не забравяйте оставите пейджи майки, аз абонирайте за моят канал. Също така не забравяйте да споделите с този видеоклип и да напишете много или малко коментар по вашия